Какво става, машини? Батко ви не е спал. Часът е 7:30 сутринта, значи вечерта съм легнал към 12 и това не беше лягане. Значи както легнах, така и станах след 30 минути и си казах не. Трябва да се свърши работа, трябва да се направи нещо. Дай газ, няма време за спане, няма батио, тяга. И седнах да обработвам видеото за YouTube, което имам, нали, което съм снимал. И сега мисля да ходим да побягаме на стадиона след 24 часа без да спа. Опа, мазна батя. Хапнахме, преди малко женчката направи една хубава закуска. Става и така магия, вика, ти що не спиш? Викам, мен не ми трябва, не беше, помни. Сега си е много важно нещо. И отиваме да бягаме на стадиона. Ще видим днеска дали ще мога да издържим 24 часа без сън. И реално, ако изкарам до вечерта, колко ще станат? 24 плюс 12... Аз съм много зле с математика. Отново едно прекрасно утро. Айде да видим тъкмо да тестваме новата тениска на Vazofit, която не е излезнала. Да видим всичко нормално ли ще става ли и да видим дали ще има одобрение за серийно производство. Значи винаги преди да пускаме тениските на Vazofit за продажба, първо се тества. Абсолютно, значи може би над месец се тества. Ежедневно пране, тренировки и според зависи каква цел е сама тениска. Ако е за тренировки, както беше Excellence серията, то не беше, то още е. Може да ги вземете на сайта в момента не знам кога ще гледате това видео, но най-вероятно ще са на намалени. Влезете топ тениски, няма да сгрешите. Сега тестваме втората серия, няма да издавам каква ще е. Да видим дали ще издържи на натоварването, което трябва да бъде. Пране дали ще издържи и как е като цяло, цялата материя, дали мрише, дали спарва и абсолютно всичко. И какво ще е положението, дали ще е била. Бях забравил утрените колко са красиви, колко спокойни. Просто как те зареждат за абсолютно целия ден. Няма много. Красота. Съжаление, май е твърде рано. И стадиона май ли отворен? Отворен ли е стадиона, не ли отворен? Нямам представа. Да, бягат някакви хора. Я. Видях едни хора на стадиона да бягат и си мислих първо, че няма да отворим толкова рано. Те са го отворили. Въпросът е, че аз ходих да питам специално, защото съм с Зара. Дали мога с кучето да бягам? Те казаха, че не може. Съжаление, друг път. Тя ще бягаме в гората. Зара да бяга спокойно. Береме кришката, чаничката. Стягаме се и тяга. Който не е стикнал да бяга, ти бяга. Ужас. Леки 2 км. Е така за старт на деня. Мисля, че са добре. И кучето се измори вече. Не казвам, че аз се измори. Стой! Стой, Зара! Бяхме да вземем малко банани, да зададим въглехидрата. Лятото въобще не е сезон за качване, въобще не е сезон за да правиш маса. Лятото е сезон да сватиш. Те са го казали хората. Кои слушат хората?
защото нали сме твърдоглави. Тук не е някой друг за това, защото слушаме хората. Изправим експеримент, лято дали може да качваме, може да качваме. Потвърдено, просто е наистина много трудно и не си го причиняйте. Сега, прибрахме се, преди да се скъпя една бърза работа, трябва да свърша на лаптопа и отиваме към офиса. Спиш ли, бе, герой? То за измори повече от мене. И колко душичка носи. Нали, бе, Муно? Муно малко. Вече почти 12 часа стана и яка умора. Каквото нещо. До вечерта как ще изкарам, не знам, ама ще бутаме. Няма как. Ей, това компютър сега ще го изгубяваме. Ма хубаво, че ей тук малко материал ми дойде. Материал да има, материал. Да може малко време да загубим. Прочетем инструкциите, части, хей неща не са находят сега. Кой да знае какво може да има вътре? Аз такива неща не използвам, аз такова нещо за първи път. Ей, тая фирма всички бебета имат, бебета. Колегата има бебе, он има бебе. Че аз си направя едно бебе, си имам едно бебе вкъщи, бе. Какво ще кажеш нас? Направя едно бебе, си имам вкъщи бебе. Кой ще го правя после? Купихме го компютъра, обаче сега какво ще правим? За един час го правихме, часа един до вечера как ще издържим, не знам. Все повече ми се спи, ама трябва да изпитам. Няма как. Вънка не е за живи хора. Значи 35 градуса казва телефона, човек. Вънка е просто някакъв ужас. Човек му получи някакъв удар. Който сме пратим една пратка. И така, да видим момчета, после ще тренираме или няма да тренираме групата. Ако ще тренираме, нали, по-добре ще има с какво се занимавам. Толкова няма го мисля. Това е един господин министр. Това е куче. Интересното е, че тя се казва Зара. Ама моята е първа. Колега. Голям няма тази. След като се върнах в офиса, довърших си неща, които има да издам и тотално забравих да снимам. Прибрах се вкъщи и директно почнах да си довърша обработката на този клип, който имам да качвам. Нищо и той трябва да го обработвам. Часът е 10:30 и официално направихме 38 часа без сън. Което по принцип нищо не е, защото максималният ми рекорд, който беше над 72 часа. Направо съм. Това беше за днеска. Стига толкова сме се мъчили. Айде да ходим да спим. Абонирайте се за канала, бийте лайката за... Ако ви е кеф. Ако не ви е кеф, отидете вие да спите. Айде!